Здравейте! Днешния урок с програмата Финале ще направим един нов документ с готовите темплейти, които са заложени в програмата. При стартиране на програмата се отварят възможностите на настройки за заглавие на произведението, композитор, копирайт. Това нещо го пропускаме с Cancel. Отивайки горе в ляво, най-горе в ляво текстовото меню, маркираме файл, New, документ from template. В прозореца, който се отваря, се явяват няколко възможни темплейта. Това е готови страници с запаметени настройки за видовете състави. Дали е бенд, дали е хоров състав, дали е църковен състав, General Template, това са солови, дуети, трия, квартети, секстети и оркестровите темплейти. В нашия урок ще използваме General Template и първата настройка, която е големи ноти, Big Notes, което от листа, който се отваря, се разбира защо се нарича така. Ако тези петолиния, текста, нотите са все още малки за работа с програмата, може да се използва Zoom Tool и се използва увеличаване на лист до доста изключително големи размери, които са записане на нотния лист. Една малка подробност, ако искаме обаче да се върнем в предишната настройка или в по-малкия размер, трябва да използваме опцията View в текст менюто горе в ляво. Scale View то. И тук се появяват различни проценти, които можем да намалиме големината на листа или оголемяването, до което сме стигнали. Връщаме се на 100% и тогава се появява пак стария голям лист, който сме го задали като готов темплейт. В горния край, под текстовото меню, имаме възможност да изберем ключ, първата отметка, маркирана с левия бутон на мишката, появяват се правоъгълничета за всяка една от тези иконки, които са в горния левия край, която е маркирана, се появява нещо, което е активно, прозорче, правоъгълничета или нещо друго, което ние можем да коригираме, и всяко едно от тези прозорчета си има съответна функция или секция, за която да отговаря. Ставто, това е настройките на ключовете. Тъй като сме задали готовия темплейт, по подразбиране е записано с сол ключ. Кликаме два пъти с левия бутон, се появява нов прозорец, в който може прозорец Select да бъде променен ключа и той се променя на всички петолиния, които са в страницата. Втората отметка с двете бемолчета има възможност да променяме тоналността. Първо трябва да бъде отметнато, след което два пъти кликаме с левия бутон върху един такт на петолинието и се появява прозореца, в който можем да си изберем съответно мажорна или минорна тоналност в зависимост от това, в която тоналност е произведението, което нотираме, мелодията, а също така може да се записва и на ръка при задаване на предварително упоменат лад. Това говорим за старите ладове, източните маками, пентатоник и така нататък. Може да бъдат записани допълнително и те се задават като арматурни знаци. Следващия прозорец, 4 четвърти, означава промяна на размера, който е на
Както е размер на произведението. Подразбиране е записано в 4 четвърти произведението, но ние последствие на работата можем да променим. Има произведения, които до един момент върват в 4 четвърти, след което могат да бъдат променени. С тази цел се използва точно тази опция. Пак клика се два пъти върху петолинията. Появява се прозорец, в който може да бъдат променени както размера, така може да бъде и композиран. В зависимост от това дали е равноделен или неравноделен, можем да го променяме в процеса на работата, в движение, както се казва. Следващата опция, басовия ключ, който е изписан. Тази опция е тогава, когато в средата на някои от петолинията искаме да променим, да сложим друг ключ. Това е при музикални инструменти или гласоводене, което се комбинират. Различните ключове слиза се много ниско и за да се избягва писането на допълнителни линии в височина или в ниска посока, се получава промяната на някои от ключовете, които са записани тук. Както го виждате, може да бъдат поставени временно, да речем за 1-2 такта, след което пак да бъде поставен основният ключ, който е за нотопис. Следващата отметка, това е видовете тактове и тактови черти. Какво означава това? Това са тактовите черти, които размеряват краищата на тактовете, може да бъдат с една линия, с две, финал, солидна линия, маркирана, просто да бъде с отметчица или с символ, който е в специална таблица направен, който не искаме да го поставим за знак в нотираното от нас произведение. Следващия прозорец е избора на нота и нотна стойност, която трябва да бъде маркиран първо с Sample Entry Tool и в лявата страна отвесно са подредени в горния край гума, всички видове нотни трайности, точката, която може да бъде добавена към всяка една нотна трайност, диез, бемол, бекар, плюс една втора във вид на цифра, минус една втора във вид на цифра, без да се изписва диез или бемол, легатури и легато, когато се използва триолки. Изписването на триолкови групи. Когато искаме да ги премахнем, се изтрива с кликането маркирана гума и последния знак, който се използва, това са видовете форшлаци. Както виждате на екрана, при маркирани два прозореца от долната половина на страничната лента в ляво, се получават комбинация между тях, триолкови групи плюс форшлаци. И като край ефектът е след. Следващия прозорец, който се използва, това е за записване постъпково на нотния текст, който може да се записва чрез клавиатурата на компютъра. Следващия прозорец е HyperScript Tool. Това е когато вашата програма Финале и компютъра ви е свързан по MIDI път с клавиатура, музикална клавиатура или MIDI инструмент клавишен, от който след изсвирване моментално да бъдат нотирани
това, което сте свирали като мелодия. Кликане, клика се върху един так и се задава автоматичното му стартиране. Последната опция от настройването на трайностите, нотите, това е видовете триоли или туплет тул, когато имаме избиране, изписали сме някакви трайности, задаваме настройки на тези триоки, какви да бъдат 3 към 2, към 1, има много разновидности, както и могат да бъдат променяни местоположенията на зададените цифри, които са над триоката. Следващата икона в горния край е Smart Shape Tool. Когато е активна тя, в лявата страна на екрана се появяват различни видове динамични знаци, триоли, триолкови групи, като надпис, като наименование трилер и видове орнаменти, които се записват като знак, октава, чертите, които се поставят над петолинието, както и специфични знаци, които са от глисанди, специални ефекти, штрихи, които се записват в някои видове инструменти при изпълнение. Следващата икона, която е със знака Mezzo Forte или Expression Tool, когато я маркираме, се появява пак чертичка с стрелка надолу. Два пъти кликаме с левия бутон, може да се появат всички, абсолютно всички динамични знаци, които са общо приети и се знаят в музиката. Fortissimo, Forte, Mezzo Forte, Mezzo Piano и така нататък, да не ги изреждаме всичките, както и изписаните с цяло наименование, даже Moderato, Allegro, Октава, Ретардандо, А, Б, С и записването на еквивалент. Една четвъртина е равна на не знам колко си, като брой метрични единици. Могат да бъдат и съставени, като се изписва точно какво да бъде, как да бъде и как да изглежда, като се избира съответния шрифт, с който да се упоменава. Следващата икона, това е активното петолиние. Тук може да се задава петолинието, което да е с повторение в ляво, в дясно, в зависимост кой так се пада и в коя част на такта се пада. Дали да бъде повторение с първа волта, втора волта, както и с символите да капа в фине, кода, дълсеню, знаците за повторение, откъде точно, както и може да бъдат създавани според текст, който ние написваме и се избира също фонт или шрифта, с който да се напише. Ако пишеме на кирилица, се използва кирилик скрипт, за да бъде на български. Select и той се появява. Следващата икона е CM7 или Horto. Тогава, когато работиме многогласно, например, изписваме 4 гласна фактура върху едно петолиние, се пише първи глас, долния край на страницата има цифри 1, 2, 3, 4
Те обозначават другите гласове, които в случая ние не сме писали, но те се появяват, както виждате в ляво, с различни цветове. Или първият глас е с черен цвят, втори глас е с червен цвят, трети глас е с зелен, а четвърти глас е с син. По този начин много ясно може да бъде разделен и да бъде отчетен кой глас е като интерпретация, да не се получават хармонични грешки при хармонизация. Следващата отметка е Lyric Tools. Това е когато се пише текст. Виждате, че в лявата страна се появяват 4 стълкички. Кликаме къде точно трябва да бъде записан текста. Трябва да маркираме точно от коя нотичка трябва да започне да се изписва текста, който имаме. Кликайки два пъти върху него, се получава мигаща стрелка, която вече можем да записваме текст. Само че в появилия се прозорец се появяват символи, които са неразбираеми. Как можем да го променим това? Избираме стрелката горе, подбираме текста, след като го избереме текста, се избира Lyrics и текста, който е маркиран. Избира се фонт, който променяме на скрипта Кирилик. Тогава, дори и след като маркираме текста, той се променя и по този начин се получава корекцията на скрипта в изписването на текста. Text Tool, или това е главната буква, която е в прозореца до Lyric Tool. Тук можем да променяме и да изписваме заглавието на произведението. Дали е на кирилица, на латиница. Промяната беше от текст, фонт, скрипт, промяна на скрипта, кирилик. И тук спокойно можем да пишем дали е на кирилица или на фонетика. Mass Mover Tool е тогава, когато с съответното обозначение или влакче имаме възможността да маркираме един или няколко такта с клавишната комбинация Ctrl и C. Маркираме къде точно, може да бъде на друго място. Ctrl и V и се пренася цялото това, което сме го маркирали, копирали, се пренася автоматично на новия ред, който сме го задали. Следващата отметка проценти или Resize Tool, можем да маркираме дадена нота или такт и да бъде променена процентно спрямо останалите. Виждате как се получава. Използват се, макар и рядко, тези опции. Последната настройка вече е графичното оформление и подреждане на страницата като цяло. Възходящо, нисходящо, първи ред, втори ред, кой, къде, как, що. Може да се променя доста и общо взето да се правят изключително много настройки, които визуално да променя страницата като цяло. Този урок пристигна и е доставен на вас благодарение на сайта gerganov.org.